Добре, че поне не от една страна Кристиан, от другата Доли, че ще стане бати оргията тогава. Вие колко е гадна, нали? Ужасно е. Гуши го и ти така хубавата. Абе няма да му дойде. Някой тука. Пусни, лош Доби. Пусни. Той Доби се унараняваше там. Тук защо? Тук не е мазохист, тук е просто лош. Чуй го и сайти така! Някой просто те ще Трябва да се това е мъжите се чуват с брадята мъж. Какво да му? Ти знаеш какво правил, става старява да го се лъжи, бе. Поне знам, че не е с тебе. Точно с него какво е правил? Плакнава със светена вода. Не бойте. Какво ще правите, каре? Или кройца? Тройца. Това са компромати. Тези кадри не са публикувани в детския Да. форум. Директно Между другото трябва да отворите една секция 18+. И една Ти на Мартин с нея. Много стъпките на Мартин. Лошото е, че само хора на 20 години трябва да влизат там. Няма от тук. Ти къде сме фотографи? Или колко ръвнива? Аз точно като порнофилм, две камери се Еми от всеки му фаща да всеки ъгъл, после да правим едно видео. Трябва за коментатор. Няма друга работа. Мале, не виждам коментарите. Тони прокарва потната си ръка по тениската на Мартин. Айде да сменим местата. Той искаш тебе ли? Не, тебе не искам да те чувам. Ти не се искам. Такова. Това е. Ей, толкова желан не е бил отдавна. Той сега се почувства важен. Се надуе. Който бъде Тони да му сложиш още 2 звездички днес. Утре ще ми ги махнеш. Тя вече. Сложи на един бан, след ти пусне. Утре няма да желам вече. Изневерява се жени. Котю. Хубавите котки са умрали. Стига, бе! Мале! Мартина, ти ги за тази! Айде по-сериозно. Кажи да се разкарвате, да. Що му ще е по-сериозно? Ти мога да се купи, ти нямаш коса, не мога да ти го върна. Не можеш, това съм се макнал. Да мога коса по гърдите отбил там. Имам под блузата. Що? Много да има изненада. Знам ли какво е пипал там? Марти пипа. Аре, ти няма изслушат батерите да почне моргията. Абе, Кристиан фотоапарати. Папараци. Мале, това по-натам не сме. Просто ти не знаеш как да се поискаш от Знам нас. ти моята зодия. Що ти пъс? Дева. Има колко съм ябал. А ти каква си, бе? Ловка.